Редови прокурори могат да извършват проверки, разследвания и други процесуални действия срещу главния прокурор и в такива случаи той не може да надзирава работата им. Това се разбира от тълкователното решение на Конституционния съд, взето на 23 юли 2020 година с пълно мнозинство от 12 гласа след питането на Министерския съвет от края на миналата година. Надзорът за законност и методическото ръководство върху дейността на всички прокурори, осъществявани от главния прокурор, не включват случаите, когато прокурор извършва проверки, разследвания и други процесуални действия по сигнали срещу главния прокурор, се казва в тълкователното решение. Мотивите към него ще бъдат обявени допълнително, оточняват от Конституционния съд.